Тичи. Рефлект. Не спрете ги. Не, той е точно много нормален рано. ефект. Няма морбове. Много рано го отляе. Пребас. Та нямаш deep freeze или имаш? Няма. На 18 секунди почти изгледам. Наоснах паладина. Дай ми фридъм. Ими димидейтинг шаут, не мога. Не разбирам как можеш да си шатнат, като имаш... Ето. Реклес. Recklessness, ще го трапа, Владо. Може Гайс да го мис. полим Полим оф още паладина, демидж. Damage. Тринкет на. Тринкет на кой тринкет там? Паладина ли? Паладина тринкета. Стънаха ме, тринкета ме стъна аз. Крила бия. Добре Имам си стан за паладин. Има паладин. Сакнаха го. Махнах сака, Стънах Warrior. Давайте. Трябваше стънаха. Не може да сте система. Freedom. Full fear. Brink into ring, най-вероятно. Да, фринк. Не станахме пак. Нямам стън за хънтър, Аз го такова. Дивайн ще от тук просто. Стънат съм, full stun. О, браво. Махнах ли го? Не знам, не съм сигурен. Махни sacrifice. Не, махнах го. Сакна ти Вал, поеми демидж. Не мога в Спирам шилд. паладина. Спрете ги. Ще го фирна, ако не Полимафните. мина. Стани хънтър. Не мога, не ще го изпусна. Дайте сега, дай. Излизи. Стъна хънтър. Damage. Хилнаха го, късно. Стън на мен, ще има трап. Грипни ме, Вал. Не, късно. Аз мирам. Ники, дай. Махам го. Дал шут на... Нямаше блокове ли? Там преблокнах се, рано. What the fuck, dude?